Здравейте! Днес ще ви представя 20 чудовища на фараона и карти капани. Номер 20. Тъмната магиосница. Тя е ученичка на тъмния магиосник. И тя има ефект. За всеки Dark Magician, който има на гробището, тя получава по 300 атака. Номер 19. Магиосникът на черния хаос. История. Древен ритуал. Магиосник, използван от Юги в финалния дуел с Пегасъс. 18. Газел. Царя на митичните зверове. История. Един от първите спътници на Юги в оригиналния сериал. Берфумет. История. Демон, който съществува, за да се слее с Газел и да направят химера. Номер 16. Червенок, черен дракон. История. Карта на Джови. Слаб в началото, но пълен с потенциал. Гандора, драконът на разрушението. Жертвайки половината си жизнени точки, може да унищожиш всички карти на полето на противника и на своето. За всяка унищожена карта, Гандора получава по 300 атака и може да атакува директно. Но тя има ефект. След като се използва, в края на твоя ход тя отива на гробището. Номер 14. Окото на Тимеус. История. Дракон на Юги, дух на смелостта и чистотата в сърцето. Ако го слееш с Dark Magician, може да направиш амулет Драгон, а пък също може да го слееш с Dark Magician Girl, да направиш Dark Magician Girl да Dragon Knight. Номер 13. Критиас. Той също е от легендарните дракони, но той е на Кайба, който може да го комбинира с всякакви магически карти капани, за да направи по-силно оръжие. Номер 12. Хермус. Той е драконът на Джови. История. Дракон на Джови, приятел, превърнато в оръжие. Но преди да продължа с номер 11, ще ви кажа. Ако комбинираш трите дракона с една магическа карта легенда за сърцето, може да ги върнеш в оригиналните им форми на 3 легендарни рицаря, които може да ги обединиш в един, да направиш великия рицар. 11. Черния воин, пратеникът на началото. История. Герой, роден от планус между светлината и мрака. Може да атакува 2 пъти или да изстреля врага от играта. Това означава, че може да махне картата на противника ти от полето, за да го атакуваш директно. Сега, номер 10, 9 и 8 са трите египетски карти. Ще започнем с най-малко любимата ми, обелискът мъчител. История. Един от трите египетски бога. Пазител на гнева. Притежава 400 атака и 400 защита. Той има ефект. Ако жертваш 2 твои чудовища, може да унищожи всяка карта на противниковото поле и да получи още сбора такова си точка, дете чудовище, което е унищожил, и да атакува директно. Номер 9. Слайфър, небесния дракон. Слайфър е божествена карта, дадена от Ишизо Икштар, за да се бие с Мерик. Той има 0 атака, обаче за всяка карта в ръката на неговия притежател получава по 1000 атака. Номер 8. Крилатия дракон на Ра. История. Най-загадъчната от египетските богове. Може да се трансформира в няколко форми. Обикновена, в кълбо от чиста светлина и в Ра режим Феникс. Най-силният режим на Ра е Феникса. Номер 7. Екзодия, забранения лорд. За да събереш ако събереш всички части на Екзодия, ти директно побеждаш. Части на Екзодия са дясна ръка, лява ръка, десен крак, лява ръка и глава, ляв крак и глава. Корибо. Той е едно малко чудовище на фараона с 200 защита и 300 атака. Но той има ефект. Ако те атакуват директно или в някое от твое чудовище, което ще понесеш много щети, може да го изпратиш на гробището и да анулираш щетите от битката. Номер 5. Тъмния магиосник. История. Вълшебството на духа. Древния фараон Атем. Да, ако не знаете как се казва фараона, той се казва Атем, но не знам защо има друг сорт аниме, което го наричат Ями. Но иначе се казва Атем. Номер 4. Белок син дракон или Blue Eyes White Dragon. История. Те има 4 карти. Има 4 карти направени на света. И дядото на Юги имаше една, обаче Кайба го предизвика на битка и я взе. И той я скъса, за да може никой друг да няма такава карта.
защото той има другите 3. И като използваш полимеризация, може да направиш Blaze Ultimate Dragon. Номер 3 не е чудовище, а е магическа карта. Възкресение на чудовището. Може да използваш тази карта, за да възродиш едно чудовище или на твоя, или на противника. Но тази карта не действа точно така и на египетските богове. На другите карти ги връщаш за постоянно, обаче египетските богове могат да ги върнеш само за един ход. Номер 2. Санган. Това е чудовище с 1500 атака и 1000 защита. Но той има ефект. Ако тази карта бъде унищожена, може да вземеш от тестето си карта с 1500 или по-малко атака. Да, и номер 1. Трите легендарни дракона. Тимеус, Критиас и Хермос. История. 3 древни дракона. Събудени да защитят света от тъмнината. Тимеус. Магия и смелост. Критиас. Логика и сила. Хермос. Приятелство и вяра. Сега също, защото стана малко кратко, ще ви разкажа за още няколко. Например, мога да ви разкажа за трите магнитни войни. Война алфа, бета и гама. Като ги слееш, те не се използват както и те с полимеризация. Те се използват, като използваш, те са магнитни войни, се сливат с магнит. Да направиш Валкириан, да Магнет Уория. Също, защото това са повечето от картите в тестето на фараона. Той няма повече, това са най-добрите. Затова сега ще ви разкажа за част от картите на Джейдън Юки от анимето Yu-Gi-Oh! GX. Ще започнем с Неос. Това е една карта, която може да се призове с магическата карта Fake Hero. Също, героите, които има Джейдън са Неос, Avian, Бърстрinatrix, Sparkman, Clayman, Bubbleman, Wildcard, Necroshade. Не знам, защо някои, като го превеждат на български, го превеждат като Некросянка. То е Necroshade. И също Wild Blade. Сега ще ви разкажа малко за фюжените. Ако комбинираш Неос с Дракона на дъгата, ще направиш Неос с дъга. Също, Неос може да се комбинира и без картите полимеризация, като използва неговото си умение да се слива, с контактна фузия. Също, Джейдън има и неокосмически зверове, които са Neospatian Air Hummingbird, Neospatian Grand Mole, Neospatian Aqua Dolphin и защото не знам как се казва на английски, Neospatian Светлеш мъх. Той има и приятел на име Джеси, който той се бие с кристални зверове, а неговите кристални зверове са Топас Тайгър, Амбар Мамут, Кобъл Игъл, Руби Карбанкъл, Кехлибарен Мамут, Емералд Той. Той има само толкова карти. Но най-ми харесва тестето на Зейн, който използва кибердракони, които като го комбинираш с карта полимеризация, може да направиш чудовището киберкрайен дракон. Той може да атакува за всяко чудовище, може да атакува поведнъж. И няма значение дали ти е превключено в защита, защото той бие Piercing Battle Damage. Piercing Battle Damage означава, че дори чудовището ти е в защита, ти получаваш разликата от неговите точки в атака и твоите. Така че няма нужда да се превключваш чудовищата в защита. Той има и доста магически карти, които са доста добри в защитата на жизнени точки, като Курибо. Също Джейдън и той има Курибо, обаче неговият ефект е по-различен. Той има крилат Курибо. Негов ефект е той, като бъде унищожен в битка, той те предпазва от щети до края на хода. Той дори да атакува още с 10 чудовища, ти няма да получиш щети. Също има и Шринк. Това е една магическа карта, която ти позволява да прехвърлиш точките в атака, които трябва да загубиш, жизнените точки, които трябва да загубиш, към едно негово чудовище на противника ти. Също има и магическа карта Exchange. Това позволява на двамата играчи да си разменят една карта от ръцете. Има и доста карти, които са екипиращи за чудовища. Например, с Хермос, който го споменах по-рано. Той може да го накомбинира с чудовище и него, за да направи екипираща карта, която може да екипира за друго оръжие. А Хермос, той може да се комбинира с магически карти и да го направи друг. А Тимеус е най-добре, защото е най-силният от тримата. И също, ако се комбинират трите легендарни рицари, атаката им става безкрайна.
И също в Джейдан тестето може да се комбинира и с Elemental Hero. Той има Elemental Hero чудовища. Elemental Hero Burstrinatrix, Elemental Hero Avian, Elemental Hero Sparkman, Bubbleman. Също и те могат да се сливат. Например, може да направиш, ако комбинираш Avian и Bubbleman, може да направиш Моряка. Моряка има ефект. Ако имаш магическа карта с лицето надолу, може да атакуваш противника си директно. Това важи само ако ти имаш магическа карта на полето. Но ако я използваш и вече нямаш, не може да атакуваш директно. Също има една комбинация между Bubbleman и Burstrinatrix. Това чудовище, не му знам точно името, но ако като атакуваш чудовище и го пратиш на гробището, ти получаваш атакуващите му точки като твоите жизнени. Също с Wild Heart и Blade Edge може да направиш Wild Edge. Това чудовище е както едно друго чудовище, което ви споменах, Киберкрайен дракон. Той може да атакува толкова пъти, колкото чудовище има на противника на полето. Обаче това му е като ефект и ако му използваш ефект, той не може да атакува директно. Но е доста добра чистачка на полето на противника. Също може да комбинирате Sparkman с Avian, Burstrinatrix, за да направите Shining Flay Wigman. Но обаче преди това трябва да сте комбинирали Avian и Burstrinatrix в Flay Wigman, защото иначе няма да се получи. А пък ако комбинирате, също може да комбинираме и Sparkman и Necroshade, за да направим чудовище, което ако бъде победено в битка, чудовище, което го е победило и то се унищожава. Благодаря, че гледахте и ако ви хареса, абонирайте се.